Библиотека Православно християнче представя Рождество Богородично. Пресветата Дева Мария се родила в галилейският град Назарет. Там живеели праведните Йоаким и Анна, които Светата църква нарича богоотци. Йоаким произхождал от царски род, рода на Давид, а Анна произхождала от свещенически род, рода на Аарон. Те били много щедри и милосърдни, за себе си изразходвали само 1/3 от доходите си, другата трета жертвали за храма, а последната трета раздавали на бедните. Всекидневна скръб помрачавала живота на тези добри хора. Нямали деца, у израелтяните това се считало за голямо нещастие, понеже бездетните родители се лишавали от надеждата да имат за свой потомък очаквания Месия. Те се молили много на Бога да им дари рожба. На един голям празник Йоаким отишъл в Иерусалим да пренесе жертва. Там бил упрекнат от първосвещеника, че бил недостоен като бездетен да пренася дар на Бога. Наскърбен той отишъл в имението си, дето били стадата му, и се предал на пост и молитва 40 дни. Анна, като узнала причината за незавръщането му, разтъжена, усилила молитвата си. Свещеното предание разказва, че един ден Анна видяла в градината гнездо, а в него малки птиченца весело да чуроликат. Своята скръб тя изляла в молитва към Бога, да я дари с рожба. Господ изпълнил молбите им. Благовестникът на Божиите тайни архангел Гавраил известил на Йоаким, че ще им се роди преблагословенна дъщеря, чрез която ще се благословят всички земни племена и ще бъде дарувано спасението на целия свят. Същото известил и на Анна и казал да иде в Иерусалим и при златните порти ще намери мъжа си, комуто е известено това. Щастливите съпрузи се срещнали в Иерусалим, разплакали се взаимно за явяването на ангела и принесли заедно жертва в храма. След година им се родило дете, което нарекли Мариям. Рождество Богородично е един от най-големите празници на православната църква. Този празник се явява предвестник на новозаветните дни. Родила се девицата, която била избрана да стане майка на Спасителят на света. Затова Света Дева Мария се нарича Богородица. На всяко богослужение се прославя Пресветата Дева Мария, която се удостоила да бъде майка на нашият Спасител Господ Исус Христос. Споменават се с благословение и нейните родители Йоаким и Анна като богоотци, като праотци на Бога, явил се в човешка плът за спасението на цялото човечество.